Добър ден. Здравейте. Добър ден. Уважаеми господин председател на парламентарната група, уважаема професор Матеева, заместник-председател на Народното събрание, господин Петров, вие в качеството си на заместник-председател на групата, благодаря ви още веднъж, че се отзовахте на нашата покана. За мен и моя екип тези консултации са изключително важни, защото ние сме пред избори, поредните предсрочни избори, но мисля, че всички ние сме водени от разбирането и от желанието държавата да не спира да работи, да се опитаме да решим най-належащите проблеми на българските граждани, както в оставащите дни на правителството в оставка, така и по време на служебния кабинет. Вие ще продължите да работите според Конституцията като народни представители до избора на следващото Народно събрание. Много са жестоки, бих казала, предизвикателствата пред нас. Тревожни са дните, които изживяваме, с всичко това, което се случи, което признавам една много сериозна травма за всички нас като българи. И аз силно се надявам, че всички компетентни органи и служби ще свършат своята работа. Нуждаем се от прозрачност, нуждаем се от решение и според мен от един много дълбок и съдържателен диалог, разговор между всички нас, не само като институции, аз като българи. Преди всичко трябва да реши служебния кабинет темата с изборите, да бъдат честни, прозрачни, да бъдат добре организирани. Всъщност едва ли трябва да обяснявам точно на вашата партия, тъй като вие станахте заложник на предишните избори и за първи път в историята ни, най-новата ни история, касирани избори заради грешки и злоупотреби по време на изборния процес. Едновременно с това, продължавайки да работи парламента и вие като народни представители, трябва да решим как да се стабилизират финансите на страната. Работим в условия, в които продължен бюджет е над 12, който не е евробюджет. Нямаме никакви защитни мерки за най-уязвимите. Цените скачат всеки ден и въпреки, според мен, желанието и възможностите на нашите органи да някакъв контрол да се осъществява, за съжаление, до този момент резултатите не са обнадеждаващи. Имаме поети външнополитически ангажименти. Някои от тях ще трябва да минат и през Народното събрание. Винаги съм искала нашата страна да бъде максимално предвидима и за нашите партньори в Европа и в света, а това зависи от вас. Аз не очаквам днес да обсъждаме имена на служебен министър-председател, но вашата позиция за това какво трябва да свърши бъдещия служебен кабинет е много важна и чрез вас тя ще стане достояние като позиции на българската общественост. Няколко пъти и група народни представители, и президента Радев постави въпроса пред Конституционния съд за тези поправки в Конституцията. Така или иначе, с днешна дата ние работим с тези поправки, спазваме текстовете и буквално всяка буква на Конституцията. Затова правим и тези консултации, но пак казвам, те в никакъв случай не са формални нито за вас, нито за нас. Така че ще чакам от вас да чуя и най-належащите приоритети и как могат да се решат. Вашата оценка и вашите препоръки как да направим изборите така, че да върнем доверието на българските граждани в изборния процес, за това, че всеки човек, който иска и който има право, не само по Конституция, но вътрешно човешко право да избира, да бъде зачетен и отчетен истинския му глас. Това е изключително важно. Това поискаха и стотиците хиляди на улицата, които протестираха, част от които бяхте и вие. Така че очаквам един конструктивен диалог, за да вие сте последните. След вас предстои посочването на кандидата за служебен министър-председател, което ще се случи буквално в следващите дни. Заповядайте, господин Михайлов. Благодарим за дадената възможност да кажем и нашите наблюдения относно нещата, които се случват в държавата, защото мисля, че сега е много важен момент и може би единствения, в който можем да направим обрат в нещо, което започва да се случва необратимо.
Всички сме свидетели на една трагедия, която се случва последните няколко дни, но най-голямата трагедия е, че обществото не вярва на институциите и ще кажа с право, не вярва и на медиите. Тук има много представители на медиите, пак ще кажа защо с право. Ще тръгнем от там как да върнем доверието в изборите. 2025 година, октомври месец имаше парламентарни избори и аз споделих, че на деня на преброяването спряха броенето между 11 и 17:30. През това време споделих, че ми се обадиха пратеници от Борисов и Пеевски, това е, знаем, мафиотското управление на България през толкова години, и които ми казаха, или ще гласувате с нас, или няма да влезете в Народното събрание. После видяхме, че те изпълниха своето обещание. Конституционният съд възвърна справедливостта до някъде с частични секции, но нито медиите, нито институциите, на които изпратихме пълен доклад с всичко, което се е случило, никой не реагира. И тогава обществото казва, чакай, ние говорим за една партия, която после е парламентарна, но никой не реагира на някакво такова голямо престъпление. След това, което се случи, отново, лично аз сезирах КПК в МОЛ Парадайс, или сега както се казва новото му име, ме изнудваха, че ако показваха ми записи на свидетели, които аз няма как да знам, че ако аз не се съглася да гласувам с Пеевски и с Борисов, мои хора ще бъдат арестувани. Казаха, че някой ще вдигне въпроса и те се възползват от него и видяхме, че партия Меч го вдигна въпроса. Станаха арестите, казах го това нещо в Народното събрание пред всички журналисти, пуснахме го към всички институции, никаква реакция. И тук хората отново спират да вярват, имаме ли институции или не, защото подмяната на парламентарния вод е нещо, което променя цялата демокрация. След това, нещата, които се случват, партия, пак ще говорим примерно за Меч, заплашва, взема парите на човек, иска, публично казва, ще го бият, гол, ще го мачкат, пращаме на всички медии, няма отразяване. А това нещо дава сигнал към младите хора, към обществото, че едни политически партии могат безнаказано да държат един език, на който и вие станахте свидетел преди малко, който език не подхожда на хората в политиката. И това нещо, то създава в обществото усещане за безнаказаност, усещане за липса на прозрачност, както вие казахте, и усещане, че държавата мачка обикновения човек, а не се грижи за него. За цените, когато говорим, проблема не е в еврото, проблема е в липсата на конкуренция. Същата тази мафиотска репресивна машина от години прави сценарии, с които унищожава бизнеси, малки, средни, големи. Всички го знаем, всички сме свидетели на това нещо, всички мълчим, медиите отново не го отразяват. И в един момент, когато няма конкуренция, това е азбучна истина в икономиката. При олигархията имаме високи цени, все по-високи и все по-намаляващо население, умираща държава. Хората не вярват на нищо вече, което се случва, защото никога ДАНС не изпълнява своята роля. Партиите в своето боричкане да вземат пари от държавния бюджет, това може да се види на кои партии се дават пари от държавния бюджет, са готови всеки път да подкрепят дадена манипулация. А те се правят всеки ден различни манипулации в Народното събрание за неудобни хора, организации. Някой говори за православие, сектанство, при положение, че първо, ние в България наркомана е на почетна позиция. Никой не казва, че наркоманията е зле. Никой не разследва наркодилърите около училищата. Никой не разследва престъпниците и купувачите на гласове, които хванахме в Пазарджик. И излезе официално държавата, най-нагло да каже. Първо ДАНС дойдоха на място и казаха, че те купуват работници, всъщност дават пари напред, което също е престъпление. Когато хората видят всичко до това нещо, те спират да вярват и на държавата, и на изборите, и на всеки един модел. И тук това е задача на всяка партия, която иска да се разграничи, съществуваща или новосъздаваща се, да ги изрече тези неща и да подкрепи истината, защото политиката може да се развива и държавността може да се развива, ако се крепи на истината. Както водата тече отгоре надолу, така една държавност се основава на истината. Поради тази причина основното нещо, което трябва да направим, за да се при избора на министър-председател и служебно правителство, е да веднага на момента да върне истината, да покаже със своите действия, че
това правителство не е поредното договорено правителство, а това правителство още от началото ще разкрие истината за очеизвадни неща и ще задейства процесите, които да ги осветлят. Гарантирам ви, че хората ще се успокоят, хората ще не съдействат. Това, което се мъчи последните дни да се пусне в публичното пространство, е един вид хората да не се самоорганизират. Хората се самоорганизират, когато няма държава. Опазват дърветата, защото има поголовна сеч. Опазват изборите, защото не разчитат на полицията. Пазят си децата, защото идват престъпници да ги рекетират навсякъде. Или тази мафия е всепроникваща и убиваща българското общество. Така че на това правителство, което ще се сформира, служебното правителство, стои тежката задача да постави край на този процес и да започнем възхода и изкачването. Аз вярвам във вашия избор и вярвам, че вие ще направите най-доброто за българския народ, защото от тук нататък следват необратими процеси. Когато хората загубят вяра в държавата, ние не можем да я възвърнем. Нова държава трудно ще се прави, въпреки че някои искат да я преосновават. Така че вярваме на 100% във вашия избор. Готови сме да работим съвместно с вас за постигане на всичката тази прозрачност и справедливост. И имам един призив и апел към медиите да не отразяват нещата по нареждане. Ги отразявайте по важност и направете така, че хората да вярват, че медиите по някакъв начин отразяват някаква действителност, а не да създават някаква симулация, която наистина това е тотална загуба на обществото. Медиите са четвъртата власт, така че моето обращение към тях: бъдете медии, а не дейте, бъдете инструменти в нечии ръце. Благодаря. Господин Михайлов, само ако ми позволите една малка бележка. Аз разбирам това, което казвате, то не е за първи път. Ние всички бяхме свидетели на казуса около вашата партия, но не само защото съм журналист, за честта на медиите искам да подчертая нещо. Ако те не бяха извадили една голяма част в своите репортажи от това, което се случваше в изборните секции, днес вие нямаше да бъдете в Народното събрание. Така че нека да не поставяме нещата зависещи само от медиите. В крайна сметка, в защита и на колегите си мога да кажа, че и политиците дават много малко информация, което предполага и след това спекулации, и всеки го тълкува според собствените си виждания. Когато няма достоверна информация и прозрачност в институциите, се раждат чудовищата на слуховете и на спекулациите. Благодаря ви, колеги.